ръководител Младен Монев и корепетитор Казимир Асентиев.
при танцовия състав. Thank you.
Петю Янко Иванов.
Thank you.
тракийска копаница.
танците? В танците участваха самодейците. Пламен Петров. Тодорка Илиева. Димитър Илиев. Анна Тихомирова. Назлав Снетков. Сюзана Данилова. Румен Иванов. Даня Тихомирова. Севда Илиева. Марина Петрова. Маша Илиева. Сюзана Данилова. Жанета Монева. Афидея Лева. Николинка Маринова. Даниела Иванова. Светлана Костадинова. Ирина Стоянова. Даниела Младенова. Мария Георгиева. Иван Петров. Камен Коча. Василий Минчев. Яна Великов. Стоян Христов. Владимир Георгиев. Свети Жирков. Илия Маринов. Тихомир Нетков. Кристимир Нетков. Иван Молев. Иван Молев. Николай.